Здравейте, хора! И да, завърнах се след 1 година от мъртвите. Да, тук съм. Не знам как, но си изживах тук и изведнъж вече мога да снимам в този канал и буквално нека да не правим шеги, че изведнъж ще завърнах, нека да не говоря глупости. Ами, какво стана реално? И как изобщо влезнах на баща ми акаунт, защото да, това е на баща ми акаунт, там моя профил, там моя канал е на баща ми акаунт, което е малко зле, но как стана? Виждате отзад е скрина. Не съм с Samsung ми, защото моя Samsung се щупи. И да, щупи се и в момента не работи, но ще го правим след морето, т.е. след около 2 месеца. Така че, в момента ще имам този телефон и за тия 2 месеца мога да снимам. Така че да, като изцяло, какво ще правим? Ще снимаме видео и такова. Нямам търпение между другото. Не мога повярвам, че се завърнах. И нямам търпение да правя видеа и да съм си себе си, защото не ми интересува за някой, който казва, че е кринч. Аз ще се опитам да направя всичко от себе си да съм добър в YouTube. Така че да. Нека, какво ще правим в този канал, между другото, като продължение? Няма дори толкова да играм Brawl Stars за ми госпожа. Какво ще правя? Може би ще има Ариел видео, защото вече ми знаете лицето, просто в момента нямам фейскам. Но, това съм аз, между другото, ако ми се е променил гласа. Ако се е променил гласа, така. Да, това съм аз, Иван. Да, не ми се променил много гласа, знам, просто се чегувам. Да, какво ще правя? Roblox. Ми е вече една от любимите игри. Игра от 7 месеца и аз не съм снимал от сигурно година. Минимум, а пък на този канал 2 почти. Така че ще снимаме наистина от видеа и ще бъде много добре, ще бъде супер, така че да. Направо нека да отидем в Roblox като първо видео. Ще бъде в Roblox. Но аз какво играя в Roblox? Само видите, да, бая брейнрот дете, гнусно дете, тъпо дете, брейнротско тъпо смота, това е приятел, байдой. И да. Да, Стил Брейнрот дори ми е най-играната. Просто иска да ви апдейта, защото не съм играл от 4 дена. Но, любимата ми игра в Roblox е Rivals, да, Rivals. И също и Keyboard Escape много харесвам. Много и non-Brainrot игри ги харесвам, не ми е Rivals толкова любимо. И да, също имам и още нещо. Много е силно. Имам още нещо да кажа. Също ще направя английски канал, който там ще играм игри и ще забавлявам, да. Така че в Rivals какво имам? Аз съм спеднал дори Robux в тази игра, толкова я харесвам, защото когато получавам Robux само в нея. Не съм спеднал в нищо друго. Daily Shop ми между другото не е добра, има Pixel Flamethrower, Banana Flare, да, имам тех дел. Това са ми емоутите. Хил имам полис карта, разбира се, нали, имам паса, имам селфи, имам тех дел, типтои. В Хил имам и сайт to сайт. Да. Един от любимите ми емоти. Обаче също това ми е един от любимите. Много як. Това не е лош. Обаче го купиш за 100 ключа, нали? Малко е странно. Но я да си го рефреш само един път. Само един път. Уау. Имах хотел. Пак има Pixel Flamethrower. Какво ми има с Flamethrower? Дори го нямам. Но какви бъндъли имам? Имам Exo Bundle, Medkit Bundle, Classic Bundle, Starter Bundle и RPG Bundle. RPG Bundle дори не съм го взел. Когато си взех Robux-те, то го взеха автоматично. Какви скинове имам? От Skin Case 3 имам само 2 скина, защото си взимам само от Skin Case 2, защото са много хуи. Иначе тия 2 скина, един е Balisong и другия Bone Shorts. 2 уникални скина имам. Но, какво имам от Skin Case 1? Абсолютно нищо, by the way. Да, абсолютно нищо нямам от Skin Case 1.
защото не искам да купувам, но Skin Case 2 много искам. Не, искам Карамбит просто защото е як скин, обаче аук, Хайпер Снайпер, бро. Има много яки скинове просто в Skin Case 2 и какво имам? Bubble Ray, Garden Shovel Skin, Bubble Hand Sauce и Шериф. Шериф е много як скин, by the way. Шериф е, меко казвам, уникален скин. Тук от тия бандали нямам нищо. Купувам съм си емоции, дори не съм си купувал от ключове. Общо взето това е, обаче имам Балисонг. Любимия ми скин в цялата игра, брат. Не се майтапа, просто... Виж, да, лагва ми. Много ми лагва. И сигурно и на видеото много ще ми лагва, обаче... Виж, това е уникално. Просто го спинваш. Е уникално. Как изглежда на всичките ми рапове, сега ще покажа, нека да покажем и нормален Балисонг, защото... Не, няма между това хубав шутинг рейнджа, просто ще го покажа от тук, защото не ми се му ходи. Така, нормален Балисонг. Мега як, мега як, мега як, мега як, мега як. Просто Балисонг си е Балисонг. Пепераси, светещ Балисонг, буквално. Черен светещ Балисонг, абсолютно нищо. Аурум е много як. Виж го, много як. Това просто нормален Балисонг, да я знам, някакъв готин. Това е уникален Балисонг, това ми е един от любимите Балисонци. Уникален е. Виж колко е светъл и готин. Монстър Балисонг, не е лош, доста е як. Небула Балисонг, това ми е любимия. Ама, примерно, топ 3 ми е Небула, после това и после Аурум Балисонг. Небула Балисонг, Попкорн Балисонг, това също не е лош. И Gold Балисонг, това са ми фейворите, иначе няма показвам всички рапове, защото тия не са ми фейворите, т.е. са ми харесали. Не са ми харесали как изглежда. Така че да, Балисонга, Gold Балисонг също е много як. Мисля, повече използвам и Gold, защото и Gold е як. В смисъл, повечето хора използват така флекс от Gold. Дали това и аз мога да направя. То не е толкова специално. Аз имам 2700 кила и искам Diamond. И аз той Diamond. Забравял съм как изглежда между другото. Забравял съм как изглежда Diamond. Искам да видя. Диамонт. Окей. Много як. Да, определено ще използвам Diamond Балисонг. What? Окей. Нека да покажа абсолютно всички мои скинове, как изглеждат раповете им, не на нормалните оръжия. RPG, нямам рап, защото пенсел е най-яка. Пенсел рап е перфектно. Бобаган. Имам този рап, не знам, защото изобщо него съм го сложил. Нормалният е най-як, или пък е тоя. Ето също е много як, защото е нормален, ама да. Не бу... Явно... Тя не съм ги... че фейворит на Небулата, мисля, че е яко, не е лошо. Попкорн най-много съм го използвал, by the way. Попкорн най-много съм го използвал. Шериф. И използвам Небула. Дори не съм го фейворит на сета. Виж какъв рап ми се падна от Rap Box 3. От това определено го фейворит, ми го използвам и вътре. Не е толкова як. Ама Небула или... Ще използвам това, защото е от късмет. Защото това е от Exogun бъндъла Небула. Обаче, примерно, е това късметлийско съм го получил. И това също е яко. Шерифа... ще го използвам Небула. Айде. От мен да мине. Ще използвам Небула. Нормалният шериф е много як. Звуците, които ти издава ембота, който ти дава, буквално ембот ти дава, не се майтапа. Много е добър шериф, много е щупен. Да, и звуците, които ти дава, просто нереално. Балун шорти, много як скин, но мисля, че така е най-як, не се майтапа. Мисля, дори те просто изглеждат като шорти, а това има и черно и такова, примерно, ама не, той тук... Не знам. Ама тук Небула, той изглежда като нормално шорти. Може би го играл така нормално, просто е така. Балун шорти, Exogun. Използвам Амбер, всъщност не Аурум. Аурум е това, Амбер е това, обаче Амбер е по-яко. Амбер е по-як от Небула. Поред мен не искам хейт. Просто аз харесвам този Амбер рап.
Не си го харесвам. Много яка за Exogana, не искам хейта, но да. Слинк, защото така. Слинк, защото мой това е амбър, да? Това ми е амбър. Имам солар. Това ще го използвам. Не ми пука. Аз дори това не го знаех, че го имам. Чейнсал, т.е. хендсал. И аз и тук имам солар. Ма то няма толкова какво се избере. Може би нормален. Използвам солар, така, колко да има. Показах ви база, съм уникален. Това ми е любимия скин. Мало... Това е фри скин, I guess. Фри скин обаче с пепераси спир е уникален. Вижте, Studio Light с пепераси е уникален. Вижте как свети. Но иначе пенсил, ако използвам пенсил, би го използвал с нищо, защото е пенсил. Така че да. Нека да сложим пеперасито. Много ми лагва, съжалявам хора. Пеперасито, Studio Light, добре. Траула, не съм го променил от много време, обаче нека ги разгледаме. Небула. Да, това ще го използвам за траула. И един от... още 3 скина имам. Използвам Bubble Race пепераси. То реално и това не му трябва... това ще използвам, това е яко. Няма значение тук, аз се използвам Freezer. Medkit. Използвам си, новия ми скин, когато си купих Medkit бъндъла с Небула, много е яко. По мое мнение. И нека тук да променирам арапа. Брат, Небула е най-хубавия арап, брат. И това е моя Ласо Граплер. И това беше хора за това видео, защото нямам още много време, 15 минути трябва да си имам, за да мога да кача. Това беше това видео хора, ако ви е харесало, абонирайте се, лайквайте и обещавам, ще има още много видеа, особено на Roblox Rivals и като цяло ще има много видеа. Няма да куитвам, дано, не се знае нищо, но това беше това видео хора, абонирайте се, лайквайте и чао!